Здравейте, колеги! Бих искала да споделя с вас малко повече информация за предстоящата Каолин Академия през тази година и да кажа всъщност как стигнахме до тук и как изградихме цялостната концепция на Академията. Най-напред искам да кажа едно огромно и сърцато благодаря на ръководството, защото с тях обсъдихме всички аспекти. Какво ни е важно да включим в Академията и как да го обхванем в един такъв смислен и цялостен аспект, за да предадем правилно замисъла, който сме заложили. Всъщност тръгнахме от там, че искахме да намерим обединяващ аспект между всички елементи на Каолин Академия като различни модули, който елемент да ни създаде принадлежност. И тук, засягайки аспекта принадлежност, всъщност ние стигнахме до въпроси, които са много базови. Какво ни дава усещането за принадлежност? Как градим всъщност нашата истинска принадлежност? Било то в семейство, в рода, било то в корпорацията. И стигнахме до едни такива малки елементи, които според мен ние всички усещаме по един и същи начин. И това е рода, корена, езика, които са ни силата и които са ни упованието за това да разпознаем и да видим себе си. Така че Каолин Академия 24 ще носи тези нюанси. И много се радвам всеки от вас да припознае в различните модули своята принадлежност. Ще започнем през месец април с един впечатляващ гост-лектор, който според мен носи точно силата на рода, на духа, на корена, и това е Виктория Бешлийска, автор на романа "Сърце и глина". С Виктория ще засегнем аспекти за речта, за словото, как да боравим с него, така че да бъдем правилно разбрани. След това ще поканим Ивайло Кунев, който ще разплете пред нас всъщност теми и аспекти, които са за автентичното лидерство, отново умело прокарани през аспектите на силата на българския дух. Ще засегнем теми в друг модул за многообразието сред нас и за това готови ли да приобщаваме различията, които наблюдаваме, които срещаме, и тези различия могат да бъдат многообразието на поколенията, възрастите, пола между мъжа и жената. И това всъщност как разбираме себе си, как разбираме другите, за да създадем или да подпомогнем да работим в едно разбиращо и подпомагащо общество. Ще оставя някои модули в загадка, защото съм сигурна, че с това още повече бихме ви дали наслада да следите и да очаквате акцентите на Академията. Само ще кажа, че много се радваме да включим теми, които са за грижа за менталното здраве, а също така и да бъдем влиятелни, въздействащи в самите ние, да боравим със словото и речта, така че когато говорим, презентираме пред публика, ние да дадем най-доброто и най-въздействащото аз, което носим. Очаквайте Каолин Академия, очаквайте и повече детайли. Ние ще ви чакаме с абсолютно заредени сетива, за да можем всички заедно да усетим силата на нашата обща принадлежност. До скоро!